време, когато го бъгнат, да си спомниш времената, когато... Така ли трябва да бия Афликшъна или... Ето и може да го правиш на дуел, според теб, как не? Може бе, бате, Dark Souls. Ела са проми, ела. Си малко. Трябва да го промим. Трябва да видим как е на дуел. Вие къде сте, бе? Аз... Тук на ми място, аз се почвам. Нормално. Е нормално, че. Това знаеш какво е, бе? Дим Ронг, това лева 3 секунди. Нормално ли? Как се струва? Къде отиди, бе? За дуел искам да пробвам да видя как ще е. Айде идвам в Шрайна, аз стоя там час. О, майко, яко ще. Смежа, да, това искам да пробвам как ще е на един дуел, нали? Защото аз ще ти махам корупшен и агонитми в чмоти.